Готова си, браво. Тук гледам някой е драпал, яката е вратял тук. Камъка е почернел, дето е вратял. Браво, бе, ти се справиш чудесно, бе. Ти се справиш много добре, даже повече от добре се справиш. Само да... Не, добре си, не го пипай. Кажи сега това, което ти казах, сработи ли? Да. Сработи, нали? Да. Видиш ли? Тези неща ще ги научиш и сама, ама ще мине много време. А когато има някой да ти го каже, е много по-лесно. Да. Сработи, нали? Да. Така, другия път, когато забележиш нещо такова, по същия начин, не е срамно, спри. Ако прецениш, че няма да имаш достатъчно скорост, върни 1-2 метра. Или върни, ако трябва и повече, така че да имаш мегдан, като потеглиш, да се наместиш на мотора и да си стабилно на мотора. Да. Добре, помахай. Продължаваме напред. Да. Повече газ. Така. Добре. Няма нищо. Помахай сега. Помахай на камерата. И с предната полека. Почти да не държи само задната. И с задната ще контролираш, ако ти мръдне на някъде, отпускаш. Пускай се, без да вече тръгнали, няма да го спираш. Точно така. Тялото назад има, стани от мотора. Много назад тялото. Палиш. Трипчето сигурно ще изглежда много лесно, но всъщност не е чак толкова лесно, защото и кълчица, мазно, тревата мокра. Браво, бе! Виж как се справя чудесно. Че то се получи, бе. Хайде сега пак тук. Тялото много назад. И на скорост да е само ще се съединител. Да спестиш ръчкане на скоростите. Хайде. Той мотора си е неподходящ за тази работа. Не си на лайв, спокойно. Нали ти казах, че трябва да задържа съединител. Този мотор не може без газ. Той не може без газ. Трябва да постоянно да му държиш оборотите и там иди отдолу, даже сливите тръгне нагоре. Няма да се притесняваш. Тук, например, си минаваш легално без обороти, му тук ще му навиеш повече, да усетиш тягата, да усетиш тръпката. Айде, справено. Така. Не мога да се съедините. Държиш го, нали? Така. Айде да направим пауза и после включим. Продължаваме. Пускай го спокойно, пускай го. Напред. Той мотора се чуди сега какво става с него. Има ли моторист на него, няма ли моторист? Аз не бързам. Точно така, правилен подход. Майка му спрях. Няма нищо, айде давай. Давай. Отпускай двете спирачки. Просто ги отпускай. Стъпай на моторе. Видя ли? Хайде пак сега. Отивай качвай го нагоре. Пали на скорост. На втора. Тръсни се. Вече кара и CRF-а. Спуснали от тук без да вика не мога, значи всичко е наред. Значи съм си свършил работата. Браво, бе! Видя ли, бе? Видя ли, че се получи? Сега да кажеш нещо на камерата. Че не трябва страх. Не трябва да страх, нали? Видя ли, че се получи? Не е толкова, трябва да преодолееш вътрешният ти страх. Дигай! Скачай бързо. Това ще бъдат гадните моменти в твоя живот.
Така ще е, така ще е. Не. Браво, бе. Това ще са ти лошите моменти в живота. Айде сега да видим. Не, кормилото отсам фани. Отсамната ръчка. Айде, дигай сега. Точно така. Ловиш максимално ниската част. Това ще ти бъдат лошите моменти в живота. Когато дойде време да жениш успехи, тогава всички ще се радват, ама никой няма да знае през какво се минува. Айде пък. Не го задържи. Направо го гътай. Оп! Моля да потеглиш оттам. Моля потеглиш оттам. Оп. Давай. Лошите моменти на Атанаска Младенова. Не, на клип. Добре си. Таман да се види колко е лесно тук в камъните. Трябва да стане шампион. Тази година няма. По-добре се откажа. Опа! Под камвата. Там изгуби скорост, нали? Добре напред, че се отказва. Тук трябва много скорост. Чето то не мога да кача, не мога да слам. Само не мога кача, не мога да слам. На никъде не можеш. Никъде. Сега какво правим? Само си на нас. Сега ще се возиш. Ще идеш до Тамайна, до Тряна и ще се върнеш. Това ще ти бъде возенето. Те на състезанията как ги карат? Който не може, иде до Тамайна. Там по край дирека изви, яла тук е добре. Браво, на трето място си. Можеш ли или не можеш? Да идеш до дирека и до там. До Дряна. Не искам да върна там. Ядата вида сега тук е нагоре, как ще го изцепиш право нагоре. Абсолютно. Ядата вида, как ще го... Аз не му кача сега. Как ще го изпечеш? Я право нагоре, айде. Аз не му кача. Айде да те видя тук нагоре, давай. Задай му и най-отгоре ще върнеш малко гъщицата и така. Айде. Нема нищо. Камъни има, да ти пречат. Айде. Аз не мога да... Ти не можеш. Не, аз просто... Таки не му кача, лесно се завучи ту, ами право нагоре да кача. Там нагоре какъв ти е проблема? Просто навиваш гъста, леко ще отвориш седалката и даваш нагоре. Има ракета. Няма ракета, ти най-отгоре ще върнеш гъщицата, като спреш ще видиш на къде да фанеш и ще идеш отгоре да завиеш. Важно е да ти се качи и задната гума отгоре. Айде. Айде да те видя. Няма такива работи. Ти не можеш и дървото да прескочиш, па го прескочиш. Айде, тук е нагоре. Да видя камо задаваш на белия режим. Айде. Че бирата ми изтопля. Задавай! Задавай всичката газ. Айде, задавай. Задавай, да те видя. Кака страх. Ти ще станеш. Всичко ка има. Айде. Давай. Навивай, яко.
Хайде. Има ли палки? И право нагоре. Право нагоре. И най-отгоре спираш. Хайде. Газ. Газ. Газ да те вида. Да те вида. Давай. Ма навивай смело. Айде. Дай газ, дай да. Нема да можеш ли? Ти нема да можеш, Тя изморена, тя болят ръцете. Оня ден 105 км. О, Господи, не мога, майка, дай слязу! Када не можеш? Не е по-различно от това спускане. Не е по-различно. Да го погледнеш. Айде да погледнеш. Просто задържай леко спирачката и там по-отдолу, важно, и на скорост да не е проблем с стеснението. Важно е да държиш пътя правилно. Нищо повече. Пускай, смело, давай. Да, винаги ще има първи път. Айде да не спираме. Изнеси тялото много назади. Точно така, изнеси тялото назади. Браво. Ето, престраши се. Значи стават работите, ама с много приказки. Това да обучаваш дете, това никак не е лесно. Много без газ го кара. Навивай! Точно така. Получи ли са? Не се получи. Ама да, но видя ли как се научи да... Видя ли как се научи да ускоряваш в супер гадното място? Това, което ти го казах, се получава, нали? Да, получи тук си направи. Все пак някъде се случва съдето да изгубиш оборот, скорост и така. Там навивай! Добре, поздравления все пак. Помахай таке. Айде. Айде, де! Тук ще ми трябва 5 човека. Така, после как ще си събереш багажите? Това са за 5. Добре, айде да видим. Ама аз не мога да дигна. Айде, давай. О, сега ще... Повече от долната ръка трябва да дига. И слагай крака отдоле под мотора. Точно така. Крака под мотора, коляното. Браво! Браво! Виж, аз може да ти го дигна мотора и там, и тука, и всеки път, обаче това не е ок за тебе, разбираш? Това не е ок за тебе. Ще ти се случи някъде да го гътнеш. Дай малко напред, че там ще падне мотора. Малко напред. Дай. Стига. Айде, дай сега да видим. Тази стъпенка не е добре. Добре, няма да падне. Айде, аз отивам да взимам моя мотор и тръгаме надолу. Помахаме. Повече газ още от самото начало.
газ! Настрани сега. Дай настрани. Дай настрани. Нема дръпаш назади. Сядай, сядай, сядай. Сядай. И там повече газ, нагоре газ. Така. Айде пак от начало. Лошите моменти. Повече обороти. И съединителчето да играе. Дай газ! Точно така! Давай, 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 давай. Давай, това въобще не трябва да се отказваш, че не се е получило. Дай газ! Дай газ! Повече газ! Искам малко така газчица. А пак! Дай пак! А пак, нема нищо, нема нищо. Крака малко напред, че го туриш напред като потегля. Няма назади. Трябва да седнеш. Трябва да седнеш. Ти си излала вече, мръсния камък го качи. Сядай и той ще потегля мотор. Нема, това е идеята на тя гадно. Сядай, сядай на мотора. Сядай на мотора. Дай наклон насам, я минут сам. Окупас. Окупас. Ма трябва да се отсам да минеш. Ти си минал от към страната на тръне. Защо така? Ти не можеш да караш да се подпираш с левия крака, па с десния да ти е на спирачката. Няма го гъташ. Трябва да минеш отсам. Трябва да минеш отсам. И сега какво правим? Трябва да минеш отсам и му подай газ и го избутай. Айде. Мини отсам. Дай наклона към мене. Айде сега така давай газ. Ами добре, сляз от мотора и давай газ. И го бутай. Дай, върни. Хайде пак. Дай пак сега. Сецай. Пресецай. Дай пак. Хайде пак. Той си тръгна преди малко, обаче ти не знам защо се отказа. А той си тръгна. Айде, пали и бутни. Дай газда. Айде сега давай нагоре. Сядай. Седни на мотора. Набери го. Още от тука. Дай газ. Добре, това кално, това плъзна. Добре, важно е, че взема правилното решение да се откаже. Това е по-важното нещо. Изви го де. Нагоре де, не надолу. Добре, ти щом го изкара тук. Искаш ли пак да отидеш отдолу? Нема да се прибиеш ти. Нема. Атанаска бере ядове. Големи ядове бере. Добре. Дай, не му давай да се връща. На плочата не му давай да се връща. Извърди го, как ще го запалиш, така че
Цък, стенито и веднага стартер. Давам. Айде, давай. Сега ще трябва да върнеш повече от една пяда назад да го пресецаш. Чето тук е ад. О, не мога да стигна. Добре си. Давай нагоре, Давай, горе, обратно. Стигаш горе на полените и се връщаш. Чак тогава ще спра клипа. Давай. Тегни се. Там е малко тегъл. Там отгоре е малко тегъл. Мина го. Тук е малко тегъл, че е сипкал. Замина. И там нагоре не е много лесно. Детето ще бие екстрим. Дай газ! Добре, изпусна пътя. изпусна браната линия, иначе си горе какво? Последния път тук минахме и тя тук води кравата, не можа да вземе завоя. Затова сега ще трябва да го тренира, без да слиза от мотора, без да си помага с крак, да вземе завоя. Трябва вече да си стъпила на мотора, да си права, а не така. Така в момента, айде давай. На клип си, не си на лайф. Айде давай. След малко ще ни удари дъжд. А ти си на тренировка. Искам да видя как пускаш този завой, без да водиш кравата. Отдолу има локва. Само да добиете представа. Завоя не е много лесен. Малък радиус, наклон, даже кал, има и плъзгави камъни. Окей си. Ако го изтървеш, падаш в локвата при жабетата. Айде, давай при жабетата. Даваш тялото назад и колко може. Отпускай мотора да върви, айде. Отпускай го, де. Не сеца и спира. Няма да сеца спирачката, защото ти спря там отгоре. Затова не ти е добре, защото ти спря. Трябваше, докато мотора върви, ти да стъпиш с двата крака стабилно на степенките, да станеш от мотора и да се наместиш. Добре. Пак води кравата. Детето пак води кравата. Отивай там да извиеш. Айде. Добре си. Дай там да извиеш от въди. Айде да извиеш на клип си. Лошите моменти, защо го извива до там и до тук спре. Иди го изви, качи се там ще извиеш и ще се върнеш обратно, без да стъпваш на земята. Ставаш права, ще балансираш с тялото, трябва да завиеш в обратна посока или да пуснеш по пътеката без да стъпваш. Ще стъпваш само ако се наложи. Айде, даваш на клип си, таман да видят хората колко много ти е лесно.
Кажи, повтори. Имам да карам. Нема да караш? Не. Добре, гаса клипа. Да. Ще караш ли? Не. Ще идеш ли да извиеш там доле? Не. Добре, гаса клипа. Помахай. Пет секунди. Надясно! Надясно! Нагоре! Нагоре! Давай! Дай! Опа!
Стига! Давай! Дай тук в края, айде, дай по мене! Дай по мене, бързо, бързо, бързо! Дай по мене! Връщай, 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 връщай! Айде по мене сега! Карай внимателно и гледай навигацията! Внимателно! Тук портата съм минала. Казвам, сега ме по-спокойно. Aș dori să tine viață, de tu te n-ai mamșată. Spune numai talea bună, să crezi cum șată a rămână.
газ! Да, това път е надясно, наляво. Това малко да не мога да стигам, бе, човек. То няма кълна, то не мисли, бе. Наляво! Раздавай газ тука! Раздавай газ! Изправи бързо, че не мога гаса. Или той. Моля да тръгнеш, върни от тук ако искаш. Нема да потекаш. Моля тръгнеш от там. Влади! Ей, тук е, виж, ей, да ми доле. Върни там доле, айде. Седни! أبشر بخير. Добре си, Влади, добре си. Изчакай. Този ми вътре там. Ако можеш покрай него, направо покрай него дай го. Той се държи там. Той не вижда много, давай го. Не му давай да засилва. Майко, това не иска. Някой са падали отгоре. Но малкото ми отмисля, че не стигне.
Предната ми гума малко зле и не мога да позволявам. Това малко да го няма, човек изчезна. Я го вижда едва. Искаш ли помощ? Само секунду. Тук трябваше да караш малко по-рано, да губиш време. Айде, дръж перачките. Тук карай разумно. Не бързай, аз не мога да стигна. Ами тя така, да пускат дечицата тук в спорта. Това не е нормално, човек. Аз ще озволя, казваме тя. Клас жени. Трето място Рая Монева, Алба Дамасцена. Браво! Второ място Никола Илиева, Препараторите. И победител. Искам силни аплодисменти за Атанаска Младенова. Една възпитаничка на Краси Маринов. Браво! Браво! Състезание и виждате какво прави. Натиска яко гъста. Браво! Сега имаме за трето място шапка Мегатрон от Мегатрон, масло за филтър, обезмаслител от Enduro Pro, термос от Milwaukee и hands-free от Enduro Professionals. За второ място имаме шапка и тениска от Мегатрон, ръкохватки от Enduro Pro, очила ръкохватки от Extreme. Бухово Екстрим. И Помахай. Имаме и специален килим от GRMX. За първо място имаме шапка и тениска от Мегатрон, гума Дълъп от Бухово Екстрим, масло и филтър от Enduro Pro. Браво! Тениска от Авело. И специално една каска имаме за победителката. Браво, бе! От моторите Фантик. Това са новата марка, която е на пазара. Браво! За шампионката. Заслужават момичетата. Благодаря. Сега не знам колко ръце. Да, може да помогнеш. Добре. Клас. Отиваме към стандарт джуниор. Това не е килимче за йога, да знаеш. Това е килимчето, на което ще лежиш, като поправяш мотора. Давай. Килимче за подмотор. Казвай кое да държа. Само се нуждаех, благодаря на Ивчо. Той мотора е нов, няма го ще падне другото. Сега, стандарт джуниор. Гумата, ма ще изтървиш онова. Трето място. Държиш. Айде, давай. Айде. Благодарим. Даниел Василев, Алба Дамасцена. Тук ли ще си? Тук, айде, ама ще. Второ място, Никола Терзиев, Enduro Клуб, луда работа.
И победител Георги Вълев, албумна сцена. Браво, помахай. Сега, Браво. за трето